Това е първата телевизия, в която казвам това. Ще отивайки в Европа, няма да станат европейци. Въпрос ни е Боко-моко, Цецо-мецо да им звучи. Без нефт няма икономика. Бедният нещастен беженец, който едва носи душата си в зъбите си, изважда смартфон за 5000. Ние нямаме време за толерантност. Не, не може. Не, не може. Това е Англия. Бяха броили различните медии колко пъти са цитирали Бойко Борисов. 28 лица има Европа. Иска да се останат мюсюлманска общност, която да налага своите правила. Здравейте, драги зрители! Живеем в трудни времена. Дни на духовна нищета и манипулации. Дни, в които народът е по-разделен от всякога. Живеем във време, в което не можем да се разберем дори при изпреварването по време на шофиране, а камо ли за бъдещето на децата ни. Дни, в които душите ни имат нужда от изцеление. Всички знаем, че лекарството за нашите души не се намира нито в аптеките, нито в новия мол. Но все не намираме време да го потърсим в себе си. А освобождението от оковите на духовната нищета идва само тогава, когато в нашата душа се настани любовта. Любовта към себе си, към ближния, към род и родина. Вие сте с предаването Точка на кипене, аз съм Искра Хотнишка. В студиото сме с Елица Димова. Тя е историк, журналист и автор. С нея ще се опитаме да повдигнем българския дух в тези трудни времена, показвайки, че ние българите сме изключително значим народ, който е дал и продължава да дава много на света. Здравей, Елица! Здравей! Наскоро излезе книгата ти за Розетата от Плиска. Разкажи малко повече за нея. Книгата «Розетата от Плиска. Активатор на българския дух», така предизвикателно съм я кръстила, като всяко чедо, рожба, е много скъпа за мене, защото тя е едно научно изследване, но научно изследване, което е минало през сърцето и душата. И целта му е по същия начин да въздейства върху хората, дори върху тези, които не са специалисти и историци и не претендират да познават в дълбочина историческата фактология. В този смисъл тази книга не е чиста история. Това, което за мен е важно да кажа, е, че все пак това е научна книга, това е научна разработка. В нея съм използвала голяма част от вече постигнатото от българската историческа наука, археология, епиграфика, лингвистика и различни други факти, които са открити вече, включително от астрономията, от наши известни учени. Кое е новото в нея? Кое е различното и кое е това, което я прави наистина активатор на българския дух? Това е, че за мене моята така скромна самопреценка, това е едно известно надграждане, което като че ли самото общество изисква от нас, научното познание вече по един по-различен начин да достига до всеки един човек, да достига на ниво, така че да го докосва, да бъде просто не популяризирано просто, но да бъде нещо, което да е марка, той да има потребността да го консумира, да го вижда, да го приема. Затова тази книга, освен известната методика на анализ, изследователски анализ, на синтез, на сравнителни характеристики, използва и друга методика. Използва методиката на граничните науки, използва и методиката на
възстановката, защото все пак, ако ние не си представим по какъв начин са живели нашите предци, каква е тяхната действително космогония, каква е тяхната представа за реалността, а се оказва, когато самата аз, бидейки журналист, съм задавала въпроси на историци, могат ли да кажат какво всъщност са искали да предадат нашите предци към нас, те ми казват, това е най-трудният въпрос, който задавате. Тоест, трябва да се реставрира цялата действителност, за да може да бъде обективна. Самата наука се развива. Една хипотеза преди да стане теза, т.е. да стане нещо, което ние приемаме като доказателство с по-голяма автентичност, е било хипотеза. Винаги в науката има такава постъпателност на развитие и хипотезата с течение на времето, ако се подкрепи от съответната фактология, става теза, става вече нещо сериозно изследователски труд. Но този изследователски труд винаги преминава през своите изпитания, защото аз твърдя, че древното българско знание, първо, че е най-древното на света и второто, че то е глобално значимо, което е доказателствената част в тази книга. Да, какво не знаем за розетата? Така да поставя въпрос. Розетата, аз с това и започвам книгата, изглежда като един съвсем мъничък и дребен артефакт, който сякаш няма чак такова глобално и измеримо значение. Но с течение на годините колеги са изследвали част от неговата същност, от същността на руническите знаци. По-важната част, което фактически аз открих, е това, че фактически самия знак Дулу, който се намира на обратната страна на розетата, е многоизмерим. Той е инсигния. Какво значи това? Той съдържа в себе си множество информационни масиви направо, които информационни масиви показват, че древното българско знание е било складирано, изследвано, обобщавано и доведено до неговата пределна чистота, наистина чистота на изказ, хиляди години. Това не може да се постигне за няколко век. Просто не е възможно. Тъй като в този артефакт показва много ясно знание първо за Слънчевата система. Нали, представете си го това за една древност, да кажем няколко хиляди години назад във времето. Нали, както сме свикнали да приемаме, че постъпателно ние сме по-висшата категория вече на цивилизация. Следователно, нашите предци не само, че са познавали околния свят, както ние го възприемаме, нали, че бидейки земеделски народ или пък дори конен, ако приемем, че сме се смесили, което аз, разбира се, не подкрепям, смятам, че винаги сме били тук на това място, автохтонно така нареченото население, и то от хиляди години, и сме създавали една и съща култура и сме възпроизвеждали през хилядолетията, но дори да приемем този факт на смешението, винаги тази култура, която е по-развитата, по-устойчивата, тя надделява. Така че това, което надделява в този артефакт показва, е, че всъщност много добре се е познавала Слънчевата система и мястото на Земята. Освен това, един изключително любопитен факт. Вътре в розетата присъства и Луната наравно с планетите, което означава, че за времето, когато е изследван тази космогонична система и астрологически е проследявано, тогава Луната е имала друго значение. Тоест, тя е играла ролята на планета. Следователно, пак можем да изтеглим назад във времето началото на тази космогонична система. Във време, когато трудно можем да си представим, че Луната се е приемала като планета, но това е било факт. И да дойда към същността на темата на тази книга. Знака Дулу, може би няма българин, който вече да не го знае този знак, преди не беше толкова популярен, представлява всъщност, ако го приемем така, да го сравним с латински един игрък, с две странични чертички, които наричаме хасти.
Знака Дулу в самото си вътре съдържание, нашите предци са изразявали с него според това дали е едната чертичка само, или двете, или пък едната е по-къса, а другата има точка отгоре, са изобразявали различни съдържания. В случая, често пъти, те са броели от 1 до 10 фактически с знака Дулу. Така че самото число, което аз открих, 18-66-81, едно огледално число, съвършено число, което образува тороид, т.е. една обърната осмичка, нали, е действително съвършено. Нека да кажем, че ти си открила закодирано число в розетата. В знака Дулу. В знака Дулу. В знака Дулу. В розетата, да, да, но по-точно в самия знак Дулу. Самия знак Дулу има цифрово изражение, да го кажем така. Да. Това е код. И това е код на съзиданието, ако мога така да кажа, защото този код, на практика това, тези цифри и тези числа присъстват освен в серията Фибоначи, означават развитието на тази серия, т.е. в пространството и времето, те са били използвани като конструктивен елемент в архитектурните строежи на нашите предци. Това просто е видно с просто око. Така че това число те са го познавали, но са го изразявали и чрез този знак. Това е най-любопитното и този знак е навсякъде оставял следа, където е присъствало българско население. Има го от Иран до Китай и на много други места. Има го в Италия, на много места по света го има. Но аз твърдя, че кода Дулу и неговото дълбоко съдържание, всъщност ние сме пазителите, ние сме ключа и ключалката на това знание. Кода Дулу, както казах, може да се изведе от самия знак Дулу, но освен всичко друго, той означава и нещо различно, което вече е магическата част, елемента, който отваря света и дава възможност да бъде активатор знака Дулу и въобще розетата на българския дух. За какво става дума? При изследователската ми работа стигнах до... така, някой път случайно стават откритията в науката. Прочетах една популярна книга на Ердоган Ерчиван в България, Забранената археология, където на няколко страници той описва един експеримент на НАСА, който касае така наречения древен вавилонски език. За да се занимава НАСА с древния вавилонски език, което, представете си, това е въз основа на митологията, че съществува вавилонска кула и че в началото цялото човечество е говорило на един език, който е бил понятен на абсолютно всички, и че този един език, след като Господ се е разгневил на великолепната кула, която е била изградена до небесата и е разрушил, този език е бил разбъркан, защото Господ разбърква езиците на хората и вече те не могат да се разбират помежду си. Значи, за да се вземе НАСА с една такава митологична история, това е нещо сериозно. В екипа са участвали през 1991 година множество учени, физици, лингвисти, астролози, най-различни. И те стигат до нещо много интересно, че всъщност този древен език, той е символен език и касае духовното развитие. Той касае начина, по който се възвисява духа, стъпка по стъпка. А това е много интересно, защото вътре в този език има, освен числа, има знаци, рунически знаци или пък иероглифни, нали, зависи как ще ги прием. Има цветове, има музика, има понятия, които касаят духовното съдържание. И Ердоган Ерчеван е направил една таблица, той не е дал цялата така класификация на буквеното изражение и понятийното изражение на тези нали, съответствия, т.е. да кажем цвят зелен съответства на знак еди кой си или на еди какво си понятие, но просто е направил част от това изследване, го е публикувал. И се оказва, че изследвайки знака Дулу и числото 18-66-81, аз се опитах да го преведа вече в понятията, извадени от това изследване на НАСА. И какво се получи, аз ще си позволя да го цитирам от книгата, за да бъда точна, да не се окаже, че не съм точна.
Едно. Числото едно означава център битие. Нали, сега се абстрахирайте от това, че го чувате като понятие и се опитайте да вникнете в какво означава на практика това, ако го преобразуваме във формула. Осем е време. Много логично, защото осмицата сама по себе си е безкрайност. Да, безкрайност, а тя е символ и Нанха, което много добре е също познато от египетската култура. Но освен време, означава и връзка към времето. Забележете. И от друга страна, самото число 18 пък, т.е. съединено с 1 и 8, е сила и власт над живота и смъртта. 6. Какво означава 6 в неговата схема или в схемата на НАСА, по изследването, което са направили, е виждане или динамика. Т.е. от една страна ние имаме възможност за прозрение, от друга страна обаче има свръхдинамика. Обаче ние имаме два пъти числото 6-6. Нали? Т.е. то огледално от двете страни, да кажем, че плюс-минус, както е нашата система, винаги е разделяла тип, което бихме казали днес ин-ян, но то не е в този примитивен смисъл мъжко-женско, а си има предвид космогоничния принцип на съзиданието и на разрушението, като плюс и минус. И тук имаме два пъти виждане динамика, т.е. ускоряване на движението, обаче на квадрат, обаче когато имаш способност за прозрение. Забележете, че формулата на Айнщайн касае и менталното развитие и духовното развитие на човек. И 8 време връзка, отново го имаме в края, и единица център битие. Ако свържем всичко това, какво се оказва? Че за да стигнем до центъра на битието, т.е. за да постигнем максималната енергия, т.е. да кажем безсмъртието, един вид, нали? Само че той го е, така да се каже, го изразил математически, енергията е равна на mc квадрат, нали? Съответно на маса по скорост. А това е тайната и на гравитацията. Обаче, как са преодолявали нашите предци гравитацията? Ми, познавайки тази космогонична система, познавайки числото Дулу, познавайки самия знак Дулу, те са го извършвали на практическо ниво. И тези съоръжения, мегалитните съоръжения, които имаме в цялата страна, които са уникални, те са места, където са се извършвали тези преходи. Преходи към паралелни дори светове. Това е просто самата истина. Тоест, нашите прадеди са разполагали с сила, която ги е... Минавали са в други светове и са умели да... Какво друго са умели? Чрез... Трябва да кажа, че тези умения, които те са ги придобивали с течение на времето, те са ги изградили през хилядолетията и това е основата на цялата култура. Това е нещото, което ние досега си мисля, че по-малко разбирахме. Целта на тази духовна, съвършена култура, която те са имали, не е било материалното. Дори това, което ние откриваме в древните тракийски гробници, всъщност те не са гробници, това са едни съоръжения с многофункционално значение, но това, което ние откриваме там, злато и така нататък, което блазни нашия съвременен поглед, всъщност не е основата на тяхното знание. Основата на тяхното знание е духовното усъвършенстване. До степен, която да ти дава, както правилно са казали нали, от нас, изследвайки този древен вавилонски език, да ти дава власт над живота и смъртта. Т.е. да получаваш сила от друго естество. Не случайно, фактически тракийските царе е трябвало да бъдат оторизирани от богинята майка, което се смята в космическия смисъл като Ра, т.е. светлината. Женски елемент е съзидателния. Това го има и в практически смисъл. Нали? Жената устройва семейството, създава дума. Те са го възприемали в много по-духовен и такъв извисен смисъл. Самия факт, че всичките български, наричам ги спокойно български, не просто тракийски комплекси, са посветени на богинята майка, според мен, на великата богиня майка, говори за тази древност и за този начин на мислене. Например, в Казанлъшката гробница имаме едни прекрасни фрески и виждаме богинята майка, защото тя е на стол, значи тя стои в по-високо иерархично отношение спрямо царя. Той я държи с много нежно изражение и жест. Поднасят се дарове в същия момент. Снимки, да.
Това е богинята Кибела. Да, с двата лъва. Ще кажа и за този храм, открит в Балчик. Наистина уникален, единственият в света за сега, с такива невероятни артефакти вътре. Великата богиня майка има два лъва, точно както двете хасти, защото това е също така, може би дойде време да кажа, това е и генетичен знак. Знака Дула е генетичен знак. Двата лъва представляват всъщност тази укрепваща генетична сила, която българите притежават, а и доста вече изследвания са направени в областта на генетиката и показват тази устойчивост на нашия геном. Богинята майка навсякъде има едно специфично изображение с корона на главата, на която често пъти има розети и така нататък. Но мисълта ми е, че всъщност това древно знание, което се придобива чрез свещения смисъл да познаваш светлината в душата си, означава, че ти вече си стигнал до степен на посветеност, която ти позволява и в земния живот да представляваш своята общност. Между другото, всички тракийски царе са били изборни, те са се доказвали. Не е могло така лесно да станеш цар, просто защото само притежаваш една мина, да кажем, нали? Тъй като златото за тях не е било проблем, т.е. те са го имали. Знаем, че България е богата на находище на злато. Тук са се правили много от артефактите, включително и в Египет, да. Защото са откривани в Кайро. Но да поговорим за тракийските светилища специално. Да. На какви доказателства си се натъкнала? Натъкнах се на много интересни доказателства в последните буквално месеци и години, които касаят пак в тази връзка една ревизия на стари гледища. Защо? Защото имаме древност, която показва от типа населища като Ходен и Орсоя и така нататък, която показва още 5-6 хиляди години преди Христа, че имаме древно познание. Само върху това да се концентрираме. Като това древно познание, особено в Оходен, съвсем ясно се вижда в артефакта на мъжа и жената, които са със силно извъртени глави в посока към слънцестоенията и една каничка, която е под главата на мъжкия екземпляр. Същите тези канички са открити на много места в тракийските могили и, да направо казвам, жаба могила, която се намира близо до Кръстевич Стрелча, са открити и то пак, забележете, колкото може да си представим така някаква случайна цифра. Ето тук виждаме снимка от жаба могила. Да, да, тя за съжаление не се посещава днеска, може да се види само пред решетката. Са открити такива обърнати гърненца, които са символ на прехода към отвъдното, като две са били пълни с чакъл и те са 7 на брой, колкото са и рамената на розетата. В почти всички тракийски светилища са откривани определен брой артефакти, на което не се обръща достатъчно внимание. Тоест, нашия древен посланник, който ни изпраща това съобщение, този SMS, той ни казва, погледни тези артефакти от друга гледна точка. Погледни това злато не с очите си. И действително е така. Например, рогозенското съкровище, което е открито, нали, съхранява врачанския част от него музей, се оказа, че е от много специфична сплав. Защо толкова са се старали да направят тази сплав? Защото вътре в тази сплав има поне 3 от елементите от Менделеевата таблица, които са свързани с розетата от Плиска, да, и с определени каничка планети. Да, това е от рогозенското съкровище. Това е много интересна каничка. Тук искам да покажа каква е връзката между това, което открих за жаба могила и рогозенското съкровище. В тази част на каничката отгоре виждаме богинята майка. Между другото, богинята майка е изобразявана
Почти навсякъде във всичките наши тракийски съоръжения по еднакъв начин. Тя даже има много сходство, има прилика в начина на изображението. И аз се учудвам, когато някой път се казва, че това е фактически друг бог или друго божество. Отдолу виждаме човека, който е преминал в отвъдното, защото лицето му е от сребро, пък само косата му е от злато. И виждаме, че богинята майка има един специфичен изражение с изплезан език, което често пъти на нашите учени дава основание да се смята, че това е така наречената Горгона Медуза, един известен персонаж от Омировия епос. Но всъщност този персонаж в случая с жаба Могила и с великата богиня майка не е едно и също. Това е което открих. Защо смятам така? Ровейки се в литературата, освен идентичността на всички артефакти, ето това е изображение на бес, но фактически е казано и наречено и е интерпретирано като Горгона Медуза. Всъщност това е едно божество, мъжко божество, наречено бес, което винаги е изобразявано в египетската култура. Ние ще кажем, че това не е преход от там към нас, а обратното. И ще обясна защо, защото това го откриват самите египтолози. Да, това е пред храма Дендера, пред храма на Хатор в Дендера. Това е едно грозновато същество, което има глава на лъв и с изплезен език, често пъти с грозни зъби. Тип джудже, което обикновено не е облечено, нали, така е изобразено. Това същество е много интересно, че не се среща вътре в храмовете, винаги се намира пред храмовете или пред къщите. Символ на какво е? Това божество е символ на няколко неща. И сега веднага ще направя прехода към тракийската култура. То е символ от една страна на войната. Оказва се, че това същество е символ на божество бойно. Нали? Тоест божество, което се призовава преди битка. Освен това, то е било защитно същество на дома. Не влиза вътре в храма, защото е грозно, но е отвънка, но то пази. Много прилича, между другото, негов, така да се каже, двойник или последващ, как да кажа, последовател в традицията и в България. Това са кукерските празници, да, които да. И до момента ние ги извършваме и ги почитаме. Но най-интересното не е само това, че фактически това е образ на бес, както и в Аполония Понтика, това не е Горгона Медуза с изплезен език, а е бес, но се оказва, че всъщност има такава богиня. Това е най-любопитното, която се казва Беса. Богинята Беса отговаря за... пази Ра от към Дуато. Египетска богиня. Египетска богиня, не от най-известните. Пази Ра от към Дуат, така че да не, да не бъде по никакъв начин похитен Ра, като Ам-Дуат, това е подземното съответно царство. Тя е рибоподобно същество, което вече много повече я свързва с други наши артефакти. Да, сега виждаме един интересен саркофаг от арчар с такова същество с рибоподобни крайници, което показва, че ние сме почитали точно този тип божество. Така наречената понтийска богиня, която има рибешки крака или пък съответно отдолу показва, че е свързана с водата. И фактически, ето я богинята майка, няма нищо общо с Горгона, защото това не е просто очовечения образ на Горгона, както понякога се твърди, а просто е друго божество. Великата богиня майка
е божеството над всички, а всяко тракийско племе е имало, стигам до този извод, е имало местна, регионална един вид богиня, защитничка на съответното племе, като много от племената са взели имената на своите родоначалнички, в случая бесите, племето Беси, което е създало тракийския некропол в Жаба могила. И Беса, това е интересното за нея, Беса е отговаряла за вересиите, така да се каже, на хората. Т.е. когато ладията прекарва душата в отвъдното, трябва да й се остави монетка. И до момента ние знаем и помниме от включително до 19-ти, почти до 20-ти век в българските села, много често под езика на съответно на починалия се остава монетка. Това е един отглас от тези автентични фактически култове, които са били местни и нямат нищо общо с елинската култура. Така че такива, между другото, артефакти са открити и в гроба на некрополите на Оцек, в почти всички негови виши сановници, в устите им са намирани такива монетки. Тоест традицията е твърде устойчива, за да смятаме, че е случайна. Следователно, богинята Беса са я наричали, самите египтолози са изследвали това нещо, са я наричали бог или божество на Нубия. Това е пък една съвсем друга интересна посока на мислене. Нубия, това е, нали, в, да кажем, съвременната територия на Етиопия. Веднага можем да си зададем въпроса какво правят бесите в Нубия, нали? Това е любопитното, но т.е. трябва да се търсят много доказателства за действителната диаспора на тракийските племена и на тази огромна цивилизация, за да се докаже къде всъщност са се създавали тези. А ти всъщност твърдиш, че траките и българите са едно и също население, което е обитавало нашите земи? Значи ние дали ще го наречеме просто траки или българи, това аз мисля, че даже вече няма такова терминологично значение, защото ние сме наследници на това автохтонно население, т.е. това население, което е от 6-7 хиляди години преди Христа. И пак ще се позова и на изследвания на други мои колеги, на колеги от областта на физиката и на астрономията. Професор Дерменджиев, който е направил едни изследвания, професор Николов и други, които са работили в областта на това, че множеството от тракийските обекти всъщност представляват действителен прообраз на съзвездия и са изследвали, че тази връзка навсякъде е една и съща. Тоест, всеки некропол или всеки тракийски обект е свързан с определено съзвездие, така да се каже. Следователно, това е знание космическо, това е знание, което е хилядолетно. То е предавано и това знание концентрира, в концентриран вид в розетата е предадено съответно на наследниците българите. Това е концепцията, която твърдя, че трябва да се поддържа, защото тя, освен че е национална истина, нали? Много учени вече излязаха с такива изследвания и потвърждават, че включително и на Запад вече се потвърждава, че в България е фактически родината на първата цивилизация в Европа. Нали? Не смеем да кажем в света все още. Трябва да, само в учебниците по история трябва да се допълни тази информация. Много още изследвания са необходими, нали, за да се потвърдат всички хипотези, които излизат в последните години, но има много по-автентични вече хипотези от тези, които доскоро се приемаха за общоприети, защото се оказва, че нашата представа за древното население по нашите земи някак си екстраполирана от днешното време, от нашата материална култура, не отговаря въобще на нагласите, на вижданията, на култовете, на представите на древното население. И поради това, че то е било много по-духовно, ние не разчитаме една голяма част от посланията, което всъщност е наша задача и мисия и цел, за да можем да се доближиме до това, което всъщност сме,
защото ние сме в буквалния смисъл на думата нашите предци. Сега друга важна тема, която искам да, на която искам да обърнем внимание, е свещените български знаци, които също си изследвала, и шевиците. Да, в тази област естествено пак има много колеги, с които бих споменала, но ще стане много дълъг списъка на хора, които работят в това направление, но аз съм се задълбочила в една конкретна част от това изследване. Как знака Дулу се изобразява в шевиците и също така има ли други знаци, които говорят за тази, за това древно българско учение и космогония? И да, има. Открих, че в това, което виждаме в момента, е от Ломско шевица. Много интересна шевица, защото съвсем ясно показва, че всъщност нашето древно знание е боравило с лекота, с четирите елемента огън, вода, въздух и земя. Тук този знак, който виждаме така като Ж, подобен на Ж, всъщност е знака за огън. Виждаме го на няколко места изобразен в тази шевица. Паралелно с това, там където е, това е според мен на раменната част, където е малкото Ж, имаме изображение на земя под формата на квадратчета, които са в различен цвят, и под него имаме изображението със синьо на вода. Буквално и в ероглифите, фактически в Египет имаме подобно изображение на земя и на вода, което означава, че потвърждава се автентичността и древността на тази символика, която съществува в фактически в нашите шевици. Каква е била целта да се изобразяват тези знаци, тези елементи, основните елементи на земята, конструктивни елементи, да се изобразяват върху тялото? Това е другата част, практическата част на знака Дулу. Това, че действително, като генетичен знак, той на практика въздейства върху физиката на човека, освен естествено червеното влакно, което само по себе си също носи защитен елемент. Но, и като цвят, и като влакно, нали, като материя. Но ключа към всичко това са тези, съчетанието на тези елементи, които силно влияят върху генома, и не случайно нашите предци са били дълголетни не само заради храната, а заради множество други фактори, между които и тези елементи, които са били изобразявани на тялото. На базата на съвременните знания и това, че вече можем с основание да твърдим, че водата действително има памет, най-малкото като дисково устройство, всеки знак, който ние слагаме върху тялото си, оказва влияние върху водното съдържание на... Да, ние сме 80%. Да. Оказва силно влияние върху водното съдържание на организма и съответно играе роля върху нашето здраве. Тоест, това са го знаели нашите древни предци, знаели са, че всичко, което виждаме, не е само това, което виждаме, че ние се състоиме от елементи, които вибрират по определен начин, и тези вибрации по някакъв начин влияят върху човешкото тяло, нали, както отвън навътре, така и навън, отвътре навън. Така че, когато ние се обличаме по определен начин и слагаме тези знаци, които са съзидателни, които са укрепващи върху нашето тяло, това влияе силно и върху нашето здраве. Не случайно има един така чисто спонтанен почин в последните години, освен да се играе хора, нали, които сами по себе си също имат такъв оздравителен ефект. Дрехите, които са носили нашите предци, са имали също такива защитни функции, освен че даже самия знак Дулу се е поставил тук при женските носи, фактически с това бие, което се получава, е един автентичен знак Дулу, нали, точно да, на сърдечната чакра. Все неща, които не сме се замислили. Да, не сме си задавали тези въпроси.
И фактически тези свещени знаци усилват нашите съпротивителни сили срещу всякакъв вид негативни вибрации. Сега използвам думата вибрации, веднага си представям как някои учени биха реагирали на това, но това е истината. Все пак съществува така или иначе в физиката квантова физика, съществува квантова теория, съществува теорията на Кубрат Томов за изоморфно-резонансния принцип. Резонансно-изоморфния принцип. Така че нашите предци са откривали, чрез така наречения херметически принципи, са откривали тези закономерности. За това има и този култ към природата, съответно към отслужване на обреди, които касаят съответните преходни периоди в природата, които касаят развитието и на растителността, не само на всички жизнени функции, защото в тези моменти те трябва да се усилят тези жизнени функции, за да може да продължи съществуването на общността. Имаме още снимки на накети, ако може колеги да ги покажем, които, накети, които изобразяват символ огън. Да. Това е знак, това е артефакт, който се намира в музея Враца от Второ българско царство. Тоест показва ясно, че този същия знак, който го виждаме и на съответно на шевицата и който съществува, между другото, същия знак съществува и в розетата на приска, който с продължението, ако си го представите така, нали, все пак с малко въображение отгоре, е всъщност знака за слънце и едновременно за огън. Това е от първа българска държава, торкви и различни украшения, които се намира в музея в Преслав. Така че виждаме и в първа, и във втора българска държава тези символи, знаците, които са укрепвали същността на българския дух и които са показвали действителното знание и можене. Не случайно нашата войска е била непобедима, не само поради способността генетически да се възпроизвеждаме, съответно да формираме боен дух и така нататък, но това е ставало и чрез духовно обучение. Едно от тези елементи на духовното обучение включват и познание за това как се управляват четвърте елемента, което, както казах, е закодирано и в кода Дуо. Много интересно е, че има тези артефакти, същите ги има и в 19 век вече, и 20 век дори, в етнографския музей, като прекрасни накити, женски накити, които, както виждате, представете си каква устойчивост на традиционната система и на тези познания, които са предавани хиляди години, пак твърдя, хиляди години, и са останали за нас поколенията непроменени. И да, виждам, че снимката, която показахме, беше на знака Дуо, който присъства в Неапол. Каква е връзката ни с италианския град? Да, това е много интересно, любопитно. Действително не е тайна, че етруските, произхода им е всъщност тракийски от пелазгите. Но въпросът тук е как се транспортирал този знак и каква роля е играл в създаването на Италия като държава. Така беше много интересно за мен, че след като за първи път публикувах част от моите проучвания, с мене започнаха да контактуват различни хора и от Италия се свърза една дама, която искам да спомена, Тотка Тодорова, която е завършила друга специалност, не история, но тя на базата на социологическите си познания за това как са се развивали обществата, стига до извода, че много от нещата, които аз съобщавам във връзка с книгата си, всъщност тя ги открива като артефакти в Италия. Оттам тръгна нашето познанство и желание за съвместна работа и за показване на тази връзка. Даже кръстихме условно нашия проект, ако мога така да кажа,
България и Италия мостове през времето, защото ние искаме да покажем по конструктивен начин, без отрицание, без налагане, без по някакъв начин да има антагонизъм, да покажем тази свещена връзка, защото това, според мен, е новата европейска идентичност, всъщност старата европейска идентичност, yeah, която би трябвало да укрепи нашия дух, да даде някаква нова надежда и на Европа. И в този смисъл това, което ние открихме, е, че самият град Неапол е изграден върху знака Дулу, т.е. централната му улица е всъщност знак Дулу. Като най-великите умове на Неапол всъщност са се раждали на двете части, които се смята, че това е утробата, нали? Т.е. в утробата, така да се каже, на знака Дулу. Там са се раждали най-великите умове на Неапол, като явно има значение, тези символи имат силно значение върху, включително върху производството, да, на населението. Като интересно е, това е открито от италиански учен, че двете улици, които образуват фактически утробата, които са еднакви по размер, са 618 метра. Тоест, виждате отново същото число. Да, това е числото с конструктивно значение, което е било използвано и в архитектурата на Италия. Разговорът е неизчерпаем. Да, можем да продължим в следващото предаване. Ще дойдеш пак да гостуваш. Да, благодаря. Финални думи. Смятам, че като българи имаме една свещена мисия. Първо да осъзнаеме кои сме, защото когато ние не знаеме кои сме, ние не можем да извървим пътя правилно и ние вървим в неправилна посока. Трябва да осъзнаем кои сме, да осъзнаеме нашето величие като минало, защото много хора казват, каква е минало, няма нищо общо с бъдещето, не е верно. Всяко нещо, което формира нашето съзнание, е отправна точка за бъдещето. Благодаря много за това интервю. Останете с програмата на телевизия България 24. Това е първата телевизия, в която казвам това. Ще отивайки в Европа, няма да станат европейци. Въпрос ни е боко-моко, цецо-мецо да им звучи. Без нефт няма икономика. Бедният нещастен беженец, който едва носи душата си в зъбите си, изважда смартфон за 5000. Ние нямаме време за толерантност. Не, не може. Не може. Това е Англия. Бяха броили различните медии колко пъти са цитирали Бойко Борисов. 28 лица има Европа. Иска да се останат мисиоманска общност, която да налага своите правила.